Здравейте! Аз съм Цвети и днес ще ви покажа как се прави ето такава гривна, наречена рибна кост, но малко по-различни са. Тази е по-тънка, а тази е дебелите. Всички знаят как се прави такава гривна, защото много е лесна и чудесна. Ще ви трябва закопчалка, кукичка и ето такива вилички, както ги наричате, вилички. Стави на голям стан, само две от голямия стан, но аз ще го направя на ето такава гривна, на ето такава виличка. Вземете вашата виличка, пръстчето няма значение, и направете знака усмиса, аз така го казвам по-точно. Вземете второ, само че на 0 и прехвърлете долното. Аз ще ви го обърна и ще го правя ето така, по този начин. Ще сложа ето така. После пак ще прехвърля моя цвят, който е. Аз ще направя пръстенче, защото не искам да си хабия ластичетата и ще стане по-хубаво пръстенче, ви покажа как се прави. Много е хубаво, ще се получи даже дори сладко. Ето така. Ето така пак ще ви покажа. Да знаете, тук има цвят, това е син. Той се нарича, защото моята виличка е синя. Няма значение. Отново слагате едно и го прехвърляте. Повтаряйте стъпките, ако искате да правите гривна по-дълго, колкото е ръката ви. Аз пак казвам, ще направя пръстен. Ето, как трябва да изглежда. Няма да стега пръстенчето, защото тя е по-лекичка и така. Не трябва никога да ви се разпилява от станчето да падне ето тези, защото става по-трудно. Следният цвят, черен. Е така. Прехвърляме и сме готови. Ако искате да правите гривничка, като ето тази, продължавате със същите стъпки. Пак ви казвам, със същите стъпки. За да не ви е трудно, сложете ето така на двата пръста самата последно ластиче, хванете, ето както се разпиля, не трябва да става това. Ето така. Ето така, по този начин. Другото и готово. Това беше за днес. Ето така ще стои. Това беше за днес от мен. И довиждане!